Здравейте! Вие сте в рубриката SOS Рехабилитация на YouTube канала на платформа Спортен календар. Продължавам с раздвижването вкъщи на инсултните болни. Исхемичен мозъчен инсулт. Сега стигнахме до гълтането на болните, дихателната гимнастика и раздвижването в леглото. Лечение с положение и малки пасивни движения. Така, извършвате ги в активната част на деня. Какво трябва да направим? От легнало положение болния да седне. Става с помощ на близките. Как се извършва седежа? С здравия крак, който се пъха под болния, активно болния с помощ се приканва да седне. Тук се разплитат краката, колкото се може се разтварят от близкия, този, който помага. И какво? Болния се накланя към здравата страна. Тази е слаба. Тоест центъра на тежестта се изнася. Трудно се заема позиция. Трябва да бъдете много търпеливи, защото започва едно клатене. Опитвате се, стараете се да центрирате, както се казва, болния. Трудно е, бавно е, трябва да сте търпеливи, 2-3 минути може да отнеме. Така, успява да седне. Трябва да следите погледа винаги да е напред, никога да не е забит надолу. И имат тенденция да лягат назад. Трябва да приканвате да свият корема, да се свие корема, да се свие. Затова, когато лежат болните, още са в легнало положение, трябва да се тренира коремна мускулатура. Изобщо няма да се притеснявате да давате, паретичната ръка се взема от близкия, да свиват, да правят коремни преси. Това е даже задължително, за да може после с извъртащото движение и разплитане на крака да могат да седнат. След това, приемаме, че сте болния, вече може да седи. 2-3 минути до 5 издържа. Така, колкото може с засегнатата ръка, тук да приемем, че вече движения някакви са се появили, подготвителното упражнение, за да може болния да стане, е следното. Натиска леко с ръце и премества седалището. Натиска крака, ръце едновременно. Тежестта между двата ръце и двата крака трябва да е равномерно разпределена. Да не е само на крака, да не е само на ръце. И премества. То в началото ще е много малко преместването. Премества крака, ръце. Премества. От единия край на леглото до другия. Това нещо трябва да се прави колкото по-често, толкова по-добре. 6-7 пъти дневно. След това в обратна посока. Премества. И преместването ще стане все по-уверено и по-добро. В момента, в който стане по-уверено, човек е готов да се изправи. Как се изправя? Изправя се с проходилка, ако имате, ако не с помощно средство. Винаги бастуна е в здравата ръка. Натиска, обаче има един трик. Представя си човек, при инсултно болните се използват много така наречените сугестивни упражнения. Тоест, човек да си представи някакво движение, да се увлече в него и без да иска да извърши това, което му липсва. Т.е. дефицитното упражнение. Как става при инсултно болните? При изправене. Става така. Болните трябва да си представят, че горе на тавана има един комин и те трябва да се проврат през него. Т.е. когато си представи, че влиза в комин, той държи главата изправена и по този начин гръбната мускулатура, която не е толкова засегната, се стяга и човек става с гръб и корем, а не с крака и особено с този, който е засегнат. Защото трудно ще му е само на един крак. Аз мога да си изправя и на един крак, както виждате, но на тях няма да е толкова лесно. Заради това изправенето става, представи си, че горе има една дупка и трябва да се провреш. Хоп! Това е движението. Усвоили сме вече и стоенето. Как започва да върви? Аз ще взема една тенис ракета, защото това нося в момента и ще покажа как се придвижва инсултно болен в къщи и
Разбирам, че много хора живеят в къщи, живеят на село, където има и стъпала, където има и пътеки, където има някакво препятствие, защото първо болните започват да ходят поравно по килим. Всички килими да се махнат в къщи. Обучението в ходене е боси. Трябва да бъдат боси. Както прохождат малките деца, когато са нестабилни и ходят боси, така трябва да ходят и болните с инсулт боси. Това обуване на чорапи, виждала съм всякакви неща. Не. След това, когато тръгнат да ходят, трябва да бъдат на равна подметка и кецове. Тук задължително да има високо завързване на връзка, за да може глезене да е стабилен, защото има тенденция техния глезен да пада, така наречената петлюва походка. Тоест, те не извиват така глезен, а повдигат крака от бедрото и поставят така крака. Така, за тези, които ползват бастун и имат макар и едно стъпало, за да излезат на двора, показвам как се научават да качват и да слизат стъпало. Ще използвам ракетата на место бастун. Застава болния тук. Хубаво е да има и парапет, нали? Но ако има парапет, става така. Поставя се бастуна, след това се стъпва с здравия крак и болния, ако е тежък инсулт, е така прав ще го пренесе. Ако е по-лек инсулт, само с засягане долу в глезена, по този начин. Бастун, здрав, дига високо от бедрото и поставя крака. След това слизането. Как става? Бастун, болен, здрав. Тук се обръща ритъма. Така, научихме и как да слиза, как да се качва. Ако има близък до пациента, до болния, близкият застава винаги от болната страна. Да приемем, че лявата е болна и засегната, винаги от нея. Бастуна в здравата, т.е. да има две опори. Ако близък придружава при раздвижване пациент, винаги да застава пред него и към болната страна, но отпред, не да е отзад. Това е много важно. И така, това е от мен за днес. Ще се видим в следващата рубрика, където ще ви обясня инсулти, които имат координационни смущения.